Така, здравейте, почитаеми хора. Сега ще играя Need for Speed Hack. Добре. Имате го, значи може да си изтеглите трайнера, който изглежда така. Пишете само NFSU2-TR. А това ви трябва да пишете NFS Underground 2 Safe Editor. Третото натискате и ето ви го е, влизате. Искате. Changes, профил 3. И тук си правите профил. Обаче с хак. Сега ще ви обясна как. Тук пишете името. Аз имам WoW. Сега ще така. WoW. Така. Така. Тук си избирате колата. Аз мисля да бъда с Opel. Не. Ами с Peugeot 106. Тук да сложим 3 нули. Унлоквате всичко. Опа. И сега вече сте готови. Good luck. Така. Цъкате тук. Цъкате тук. И е пуснал. Така. Това е своя профил. И съжалявам, че може и да ви лагва. Играта е много силна. Ето. Почвам. Сега ще видите, че съм с една кола. Пежото. Чакайте само да зареди. Моля да ми гледате поредицата Мафия 2 и Мафия. Don't Starve, моля ми гледате поредицата. Моля ми гледате поредицата Silk Road. Ще почна вече да качвам клипчета. И нещо бъгна играта. Добре. Добре, хака не става като си изключена игра, да. Така че трябва да сте изключена игра. Часа няма как да си изгаси от тук, защото тук е невъзможно да се изгаси. От тук много добре. Така. Прогресинг. Така, влизате. Тази къде ми дава морков, за да ми падне забавно. Ако много ви лагва, дайте я на не на HD графика, защото изобщо няма да ви стане. Нали ме разбирате? Да не бъде с HD графика, иначе няма да стане. Хити. Така. Знах си, че нещо има в този, така, тия две коли. Добре. Връщам се, докато си избера друга кола. Така направих. Нова кола. Оня се го изтриям. Сега видите. Значи, Opel Corsa няма да ви стане. И Peugeot 106. Така че тях, ако ги изберете, бъгва ви играта. Само и на мен да ми бъгна. Така.
Така, лоу. Resume career. Кама я зареди. Ето зареди. И ето е колата. Това е колата. И сега трябва да отидете някъде. Там да се правите, каквото си искате. Правете, щурти, глупости, какво искате. Така, това бях аз. The Dark Moon. Обаче мога ме видите като Методи Атанасов. Иначе се казвам The Dark Moon. С другия ми профил. Обаче те са бъгна и нещо не мога качвам. Така че това беше от мене.